Ако рокът е музиката на бунта, на протеста срещу статуквото, то най-твърдото му течение, пауър рока, е бунт срещу всички ограничения, кои са хората, които първи тръгват срещу правилата. Леда Тсветкова и оператора Борислав Мавров отидоха до Штутгарт, за да се срещна с тях ексклузивно в навечерието на концерта им в София. Историята на Хелоуин, разказана от самите тях. Здрава жица, хиляди турнета и многобройни фенове. Те са Хелоуин. Легендарната немска група е основана през 1980 година. От тогава до днес са символ на най-твърдата рок-музика – Power Metal. Името на групата е заигравка между празника на Вси свети и Хел – ад на английски. Инго го измисли. Беше гледал филми на ужасите за Хелоуин. Търсихме нещо, което звучи добре и Инго каза: а какво ще кажете за Хелоуин? Аз казах, че това е гадна идея, но звучи добре. И така, не намерихме нищо по-добро. Имахме идеи, които не бяха никак добри. Например, Блистър Пист. Аз го смятах за много добро име, но в края на краищата... След това бяхме в студиото и записвахме първите си две парчета и вече ни беше истински необходимо име за групата. Беше спешно и така остана Хелоуин. Имахме и лого, което изглеждаше добре и си помислих, че съм свършил добра работа. Не ни пукаше особено, просто приехме нещата такива, каквито са. Но доколкото си спомням, вече имаше група, която се казваше Хелоуин в САЩ. Имаха и лого с червена тиква, поради което ние не можехме да я използваме. Но след няколко години те не продължиха, защото бандата им се разпадна. И от тогава си имаме отличителен белег. В началото Хелоуин са китаристите Кай Хайсен, Михаел Вайкат и Маркус Гроскопф. Инго Швихтенберг на барабаните и вокалът Михаел Киске, с когото записват емблематичния за групата албум Keeper of the Seven Keys. В началото на 90-те групата се разделя както с вокала си, така и с Кай Хансен. На мястото на Киске идва Анди Дерис. Вие всъщност сте немска група, защо нямате песни на немски? Да пееш на английски ти гарантира, че ще те слушат по света. Виждал съм, например, доста мексиканци, които пеят Рамштайн. Но те не знаят какво казват. В песните си Хелоуин са саркастични, пиперливи и често нецензурни. Кой е вдъхновението на песента Задник? Задник? Задник е песен, написана от Саша, нали? Явно се е занимавал с някой задник. Май става въпрос за нещо лично. Не се сещам точно за кой ставаше дума в песента, но беше адски ядосан на някакъв човек. Някой от така наречените му приятели, който се е оказал, че е глупак. Със сигурност не е песен за работодателя на седмицата. Защо господин Изтезания продава болка на домакините в Испания? Защото може. Защото му трябват парите. Идва от онези времена, когато онези телефонни услуги, чрез които можеше да позвониш на оператор и да се уредиш с някой, бяха доста модерни в Германия, в Испания и в Европа като цяло. Когато звъннат хората, трябва да дадат някаква сума, но никога не се запознават с други хора на живо. Това е като жените с камшиците по телевизията, които казват: плати ми и сега! Това е и за господин Изтезание. Той само отива при домакините и ги измъчва за пари, и това е една специална услуга. Всъщност нямахме нищо по-добро и първоначално имахме друг текст за тази песен, който аз написах, и беше толкова отвратителен, че когато го чуха продуцентите, ни казаха: не, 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 не може да го направите. Това е прекалено. Днес
Днес, след повече от 20 години раздяла, в новото си турне Хелоуин ще излязат на сцената заедно с бившите членове. И за първи път в България феновете ще чуят всички песни в оригиналния им вид. За мен е странно да бъдем заедно с оригиналния певец. Всъщност, оригиналният певец е Кай Хансен. С смесени чувства съм. Първо съм щастлив, че няма да се налага да пея всички песни. Можем да продължим завинаги така, харесва ми. Така вършиш само половината от работата и за нас това изглежда дори като почивка, за разлика от момчетата, които наистина трябва да работят здраво. Аз свиря на две бас-китари. За мен това е вид спомен всъщност, включително и с тези момчета, които дойдоха тук след Киски и след Кай Хансен. Споменът да се върнат отново е много, много хубав. Харесва ми. Идеята за обединеното турне, което носи името Pumpkins United, идва постепенно. Докато събирали историята на групата, се прокраднала идеята да се качат заедно на сцена. Да, но също и книгата, която имаме, ни връща такива спомени, че преди е било хубаво. Говорим си за книгата, гледаме стари снимки. В началото и бяхме предубедени в отнени около 2-3 години, за да обединим всички снимки в нея. И сега си мислим, вау, това беше нещо хубаво. Защо да не го направим пак? Идеята растеше много бавно. Каква музика слушате вкъщи? Все още харесвам старите Sex Pistols, Ramones и така нататък. Харесвам да слушам и сол музика, блуз, някоя поп музика и метал. Имате ли интересни истории с фенове? Да, има един мъж, не знам откъде е, но когато излизаме от буса много рано сутринта през сградата, в която ще свирим, и винаги ни прегръща и казва: чаках ви толкова дълго време, и после пита: може ли да дойда на рождения ви ден? И обикаля кетеринг и пита: о, може ли да си взема малко от нудалите? Доста луд тип. Хелоуин са идвали много пъти в България, но казват, че обичат да се връщат у нас. Тази година ще зарадват феновете си в България с близо 3-часово шоу. Със сигурност публиката е луда. Защо отиваш някъде? Защото има много фенове. Ако феновете те помолят да дойдеш и промоутерите там знаят какво би проработило и какво не. И ако промоутера, който в този случай със сигурност е българин, ни каже: моля, елате, защото имате много фенове, тогава идваме. Доста сме изненадани, че българите умеят да компонясват. И преди сме били в телевизионното студио, където всичко е направено, така че да бъде доста впечатляващо с блясък, както беше в Западна Германия през 70-те. Много ни беше интересно да видим това и ни хареса много. Има нещо различно. Знаете ли някакви думи на български? Научете ни на някои думи, каквото искате. Как е здрасти? Здравей! Ами онези гадни неща, които научаваш на улицата? Искам да знам тях. Но май все пак сме по телевизията. Кажете нещо на феновете си в България. Да, бихме казали, че очакваме с нетърпение да се върнем при вас, да пинем, да направим едно малко шоу и много да се забавляваме. Малко шоу. Да, малкото. Искам да изкажа благодарност за всичката им силна подкрепа, която ни дадохте в миналото. Над 6000 души пяха заедно с Хелоуин в Штутгарт. А обиколката им започна от Бразилия през Латинска Америка, Европа и Азия. Концертът у нас ще бъде на 14 декември в зала Арена Армеец.